Аре, бе! Дай шпагат, бе! Дай шпагат, бе, Брусли. Шпагат не мога. Аре, бе, колко може, бе. Майко... Тъй. Тъй. Виж. Карта си изкара. Я? Сега виж. Коя е тази карта? Тази карта се кара китайска карта. А виж, купиш и тука. Я да обърни обратно, бе. Виж. Не, бе, от другата страна. Ей, тъй, бе, тъй. Тъй. Бре... Виж сега. Брусли, ти си голям, бе. Пуших трава. Чакай на плюма, бе. Какво? Трава пуших. Пуших трава. Тъй ли? Да. Смърка ли? Смърках трава. Сега излязах... Смърка трева ли? Да. Излязах да търся една жена. Приятелка да му стане. И какво стана? Оставам в махлата. Верно ли, че Сърито си го е бол? Той Сърито не е добре. Да, вярно. Кажи за тъз, бе. Отидеш при едно момиче и махлата. И тя била наркоманка. И после пихме кафе с него и кола пихме бира. И после той ми казва, айде да правим. Викам, аз си би майката ти има курва долна. Защо ще направим тук, ще ме хване спинт? Искаш да ми вземеш силата. Парите ще вземе. И искаш да ми вземеш жената. Мене да ме вземеш, да отидеш на полицаите, да кажеш така. Тук му удрал, шилото му удрал, аз сега дай парите, иди и шут на гласа ми и после до живот затвор. Виж как правят. Мърсо прави. Ама ти ги разбираш работите. Те не могат да излъжат тебе, Брусли. Аз искам китайка. Кой искаш? Китайка да се жена. Ти нямаш ли китайка? Имах една китайка, но тя избегала. С негърката ко стана? С негърката ко стана? Негърката го убих. Тъй ли? И го фърлих на морето. Бах ти. И после мен ме вкараха в гробищата. Как се казва твоята приятелка китайка? Ли, виж сега. Обика ми, вкараха ми в гробищата вътре. Убиката ли? Да. И аз съм дух. Ти сега си дух? Ти сега си дух ли? Духа ми. Тялото ми стана ковчека. Сега се разкара. Майка ми живее в селото. Брат ми отиде в Германия. Кака ми отиде при мене. Аз отидех пред него. И после отидех пред този блок. Взимах една кола да карам и всичките коли ги разминах. Дай шпагат, Брусли, дай шпагат. Аз ще направя шпагат. Айде да правиш шпагата. Тъй. Така да. Направи по-хубав шпагат, бе. Какви са ти? Тъй. Тъй. Леко гащите ще цепнат, Брусли. Гащите ще се пукнат. Няма да се пукнат. Ти сега в Китай ли си? Тук Китай. Там Америка. Сега за къде ще ходиш, бе? Сега къде ще ходиш, бе? Сега ще стоя да падам с жени. Да не влизат вътре.